Най-ми харесва като застана, защото нямат камери, но естествено имат радари, аз го открих по лесния начин. На четвъртата минута, първият път е скачих на кола, на четвъртата минута вече ме спряха, ме губиха 150 паунда. Радара тук е, значи бях на три платна път, две бяха затворени с барикади и с такова, трето платно стана точно да минеш на косъм с колата и това застана с едно с базуката те чака. А беше готи, защото много да закъснях за тия инфо срещите, дето имаме и бях с 160 примерно. Да, но ти я прави отсечка, какво му правиш, ще се спиш иначе. И един до мен е кара и прави така, и с ръката и към това, какво се прави на птица, тук почва да увикам Озири, за мен тъп турист от моя страна, да разберат, че човека ми казва да намалят, а докато намаля, беше така ограничение с 60, ме хванаха с 100 и приготвих нали 20 левката в формата на 200 паунда и като това да ме пусне по-бързо, може да си стигна на инфосреща и за мой късмет започна преди да му е подал, защото ми казвам и че